Я му свирни, бе, мамо. Това не беше нашата глава. Здравей! Да, ти какво правиш, бе? Пречи ти кормилото ли? Или главата? Ще пуснеш ли чистачките? Пусни чистачките, мамо. Ето ви ще пусна. Браво на Марти! Браво на Марти! Да държа кормилото. Да отидем в езерото. Какво се смееш? Ти го научи. Да плача ли? Какво да прави? Айде, чао. Дай целувка. Дай целувка, Марти. Браво! Иван ще да кажа.